Здравейте, приятели! Днес се отправяме на сафари с една много интересна рецепта, а именно за руло с жираф. Рецептата е лесна и доста ефектна. Останете с мен до края на видеото, за да се убедите и сами. Започваме с необходимите съставки за пандишпановия блат. 30 грама брашно, 15 грама царевично нишесте, щипка сол, 100 грама захар, 2 цели яйца, 3 жълтъка, 2 белтъка, ванилов екстракт, сока на половин лимон, 15 грама какао, а за крема ще са ни нужни 240 грама сладкарска сметана, ванилия, 50 грама захар, 20 грама какао. Хайде да започваме! Първо отделям една супена лъжица от захарта, която ще ни е нужна при разбиването на белтъците. В купа смесвам останалата захар, като към нея добавям жълтъците и двете цели яйца, които са на стайна температура, както и една чайна лъжичка ванилия. Разбивам сместа много добре с миксера до получаването на бледо-жълта пяна. След като съм готова, в друга купичка смесвам брашното, царевичното нишесте и щипка сол. Идва ред към мокрите съставки да добавя сухите и отново разбивам добре с миксера. До тук се справяме отлично. Време е да разбием белтъците на пухкав сняг. Изсипвам вече отделените белтъци в купа и към нея добавям лимоновия сок и започва голямото разбиване с миксера. А докато разбивам, постепенно добавям захарта, която бях отделила малко по-рано. Нали не сте забравили за нея? А сега ще прибавя така добре разбитите белтъци към останалата смес, но внимавайте! Направете го с шпатула и не бъркайте много енергично, за да запазим текстурата на белтъците. Така рулото ни ще бъде меко и пухкаво. А сега ще ви разкрия как направих шарките на моя жираф. Но преди това, намазнявам добре тавичката, в която ще пека рулото. Аз използвах тавата от фурната. Поставям хартия за печене, която също намазнявам. И хайде сега да ви разкрия най-сетне тайната. Всъщност няма нищо сложно. Ще ви трябва една найлонова турбичка, която ще изиграе ролята на пош. Отделям няколко супени лъжици от сместа за рулото, около 4-5. Правя малка дупчица, за да се получи нещо като писалка, с която да нарисуваме шарките. Тук вече може да развихрите въображението си. След като сме готови с шарките, слагаме в предварително загрята на 180 градуса фурна за около 3-4 минути. И междувременно ни остана само да добавим какаото към основната смес за пандишпановия блат. Както виждате, шарките вече са изпечени, дори малко повече отколкото трябваше, и направо върху тях изсипвам какаовата смес. Печем до готовност за около 15 на минути. А докато рулото се пече, аз се захващам с направата на крема. Първо разбивам сметаната, като постепенно добавям захарта. В случая използвам пудра захар. Идва ред и на крема сиренето, както и на какаото. Всичко разбъркваме до хомогенна смес и кремът ни е готов, почти без никакви усилия. След като извадим пандишпановата платка от фурната, я поръсваме с пудра захар. И заедно с хартията за печене навиваме на руло и така оставяме да изстине. Ето го вече и изстиналото руло, готово за намазване. Развивам го внимателно и нанасям крема навсякъде. Заглаждам с шпатулата
и започвам да навивам. Тук за по-лесно си помагам с хартията за печене. Виждате ли колко симпатични шарки са се образували? Преди да направя последното завиване, премествам в чиния. Препоръчвам ви да използвате продълговата, защото при мен с тази кръгла чиния не беше много удобно. Дооформяме, изрязваме крайните парченца за още по-прецизен вид и сме готови. Сигурна съм, че ако решите да направите това руло жираф, ще предизвикате усмивки. Ще съм ви истински благодарна, ако се абонирате за канала ми и натиснете камбанката. По този начин ще помогнете видеята ми да достигнат повече хора, търсещи лесни и достъпни рецепти в хоби сладкарството. За мен ще е удоволствие, ако ми споделите по-долу в коментарите дали бихте опитали това руло жираф и дали такъв тип десерт се харесва от вас и близките ви. До нови срещи и до скоро!